Искаш ли да живеем заедно? О, айрон бутуши. Да. Може ли да те питам къде намери Лъки и това? Виждаш ли на колко чъмка си? Все едно, кажи. Виждаш ли една постройка от кварца там? Да. Там имаше Лъки. И аз искам. Съм на 2 сърца, хора. Няма храна. А къде мога да намеря още? Разложи се. Има как да се върна. Чакай бе, кварца е полезен. Полезен бе. Ми става за крафтване. На някои неща. Че? Да. Верно ли бе? Тя как спречук. Една пръчка, едно камъче и още едно. Не. Да. Нали го виждам в момента? Ще живеем заедно, Мен така ли? така ми липсва спасен. Да бе. Заедно. Ти ще живееш, ако искаш с Иван, аз не искам да живея. Ванка? Не. Циганин. Да, ти циганина, да ти иска се такова при някой. О, прави Не е е. вярно. Просто аз предлагам най-добрите услуги. Диаманти. Диаманти. Да. Всякакви глупости. Но що си глупав? Окей. Не ми приемай поканата. Просто курс. Не, какво правиш? Какви сте глупави. На бащи ще намеря айрон. Ако си пожелаш, ще намериш всичко. Ой, песен. Защо овцете не пускат нищо? Така. За просто. Фу? Вау. Опра нищо. Така. Yes. Някъде е вода. Shit. Там. Опа. Той. Чува се тия крави тука. Защото кравите са най-нужни. Не е верно. Всъщност. И какво? Не чува се дали тук да живея. Да, може и аз ще живея. Аз живея там, гордо. В смисъл, аз съм на някъде един блок по-натам. Защото е много близо до спална. Няма да влизат много хора, така че няма значение. То горе-долу сме само ние. Факт. Как да се върна? Много прави. Добре, как да се върна? И как? Къде съм? Как, брат? Имах 25 айра. Ще умря. Не зомби. Какво направи, че не се пазиш? Това е Майнкрафт, не ти е лигня крафт. Няма лигня крафт, глупак. Това не ти е лигня. Просто си загубих нещата. Ега ти е лигнята. Това не е мое. Това е твой проблем. Да. Не. И твой. Не. Да. Сами ги върни. Що? Защото бях спалнати. Иван, как се? Бяха спалнати зомбита, да, от тебе. Да. Да.
Аре, върни си ми ги. Добре, аре, върни ми 10 айрон, поне да мога да оценя. Хайде, де. Цигане. Пак повтарям. Аз съм. Защото ти в момента искаш, защото си умрял. Защото не е моят проблем. Искаш аз да ти ги върна. Да. Точно това искам. В този случай не съм аз цигането. Не, това не е цигане, искам си нещата, защото трябва да ми ги дадеш. Не трябва. Да, трябва. Разбира се, ако можеш да бъдеш респективен. Тъй като аз съм негър, но я върни. Веднага. Не. Аре, върни ми ги, бе! Куш. За какво не искам да ги върнеш, но с някакъв просик. Аз откъде дойдох обаче? О, не, това става досъдно. Кое? Мокни. Ни, бе! Кое? I'm a bad boy. Wow, friend of... Okay. Абе, отиди къде си умрял. Как? Не знам. Ние сме до спална. И това ще за сега от мен.